Ще ви цепиш мотора. Сетинчава ми не е добре, аз ти кажам. Що? Дрънчи яко. Дрънчи! Ще ме направо това е. Маря го цепиш. Няма. Аз го знам, няма. Знам, бе, знам. Той не му е добре. Запали го да го чуеш. Чуваш ли? Стисни. Стисни. Лопа яко. Не знам, човек, разглавя го, смиря му лагерите и същия. Моста е залят. Тука, тука село Видене и Палмане. То няма нищо, е горе село Видене. Аре, мангал е сипан. То е с спортен филтър, жуглюра е и главата съм отчитане ви. Аре, бе! Голям звук говори Сузуки. Много плътен. Наистина нещо не е добре.